И здравейте хора, аз съм Васко БГ и добре епизод на Roblox и така ще покажа пак на този Иван, който е там, да види как да или да приеме поканата, или да прати покана в PUBG-то. Още всички знаете, който ми гледа видеоклиповете, който такова. Сега, сега трябва да ти снимам видео в канала Васко БГ. Окей. Сега снимам. След една, две, три мин ще се качи или повече. Ама нали ти показва на който си се абонирал за канала му. Друга една си отиде, ма умница друга дойде. Ама нали ти показва на който си му абонирал канала му? Друга дойде. Тай викам, ако учиш ти носа на гръб, няма шанс такъв. Канала. Добре. Ти ще видиш. Аре. Почвам да показвам. И така. Сега хора, това Иване. Влизаме нали в PUBG-то и сега някакви трейлери, такива, така, сам на това, на там. Чакай. Никакъв проблем, това ти казвам няма. Да отблокирваш, Ето ми всичките ми приятели. Ето го Иван, хе. И например, нали така, вече съм си нали съм си такова, в PUBG-то съм си ползвал така. И натискам, нали как е тук целият екран. Например, този, който искаш да му прати покана, натискаш ето тук. Не там. Точно ето, без да искам Иване. Не там, а тук, ето тук. Например, натискаш. Например, ето е братовчет ми, братовчетка ми, братовчет ми, приятел от ми, приятел. И ти още един мой приятел, който ми е много добър. Например, казвам, отгоре да пращаш. Много се чудиш. Ето точно ето това тук. Например, сега още не си влезнал, нали? Сега чакаме да влезеш. Но, като си влезнал вече, натискаш ето тук. Чакайте да покажа. Ето тук. И трябва да се свалиш ето това. Но как да се го свалиш? Например, ето тук натискаш и готово. Още по-силно го прави. Чакай.
Демек е влезнал, много е влезнал. Няма що, много влезнал. Иван, хе-хе-хе. Що не се е кръстил, направо хе-хе-хе. Направо хе-хе-хе. Що не се е кръстил, хе-хе-хе. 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 Например. Чакай. Значи съм на гости. Как? Що си излагаш, бе, Иване? Виж моя, къде е? Виж моя, бе. Виж моя, бе. Виж ми раничката, бе. Виж, бе. Виж какво е профил. Не то. Първо даже не влезна. Взях другите. Добре, сега спираме видеото и почва да се качва.